Здравейте! Отново, дами и господа, това е урок номер 3. Урок номер 3 започваме, ще прозвучи малко странно как го започваме, но за нас като българи, бедни българи, това е доста разбираемо. Традиционно в България, нетрадиционно, как се изразя, ние сме християни. Да. Библията е разделена на два договора. Единият е стар и всъщност завет, значи договор, т.е. договора между Бог и Създателя и хората, и другият е нов договор. Стария договор е линеен договор. Там имате кръв, т.е. произход гени, имате строги ясни правила, имате точно описано какво правите, какво струвате, имате в стария договор, имате принципа е, вие сте в договора, правите грях, след този грях излизате от договора, защото сте нарушили нещо, разбира се. Ако греха не е много, продължавате нататък, ако греха не е много, не е много тежък. Много тежък, до там. До там сте. Там полага ви се убиване с камъни или нещо подобно. Но ако не, ако може с някаква жертва да се изкупи, правите жертва. Каква жертва? Сега ще обясним. Това е важно за Форекса, тъй че слушате. Взимате най-доброто, красивото агне от най-здравата овца, първородното агне, дето вие сте го там отгледали, вие сте хранили овцата и така нататък. Носите го там на храма, собственоръчно го заколвате и после го изгаряте. Тоест вие правите някакви такива тежки и психически, и физически, и финансови жертви, за да можете да си изкупите греха. След това обаче продължавате да грешите, защото след изкупуването греха пак сте в договора. След това продължавате да грешите и като продължите да грешите, пак излизате от договора и пак трябва да направите жертва, за да можете да влезете в договора и така докато издържите. Нали? Но всичко е линейно. Тоест има някакво, всичко е написано. Да, тъпо е, не води до спасение на душата, не води до просперитет, защото зациклят е в един кръговрат. Изтощително е. Нали? Но, как да кажа, има хора, които от това ги кефи. Нали? Тоест, успокояващо е. Нали? Може да се предскаже какво ще правя утре. Ами, утре, да, в този цикъл ще бъда. Сега вече новия договор, той е нелинеен. Значи, там нямате точно описание. Примерно, кога се е родил Христос, как е изглеждал. Нали? Те неща ги нямате. Кога се е родил Христос, ви го казва църквата, и сега ще поговорим за това нещо, но няма точно описание по него. Изведнъж се появява една институция, църквата, която тогава, значи тогава това е била основната институция. Там храм, църква, организация, сега вече са много. Институциите, структурите, която започва да ви ги прави нещата пак линейни. Значи, три дена след зимното слънцестроене, когато слънцето е най-ниско над хоризонта и за около три дена, така древните са смятали от наблюденията си, то спира да пада по-ниско и да се качва по-високо, то спира. Просто за 3 дена те са смятали, така са го виждали тогава, че то спира на едно място, подобно на махало, което за секунди там, части от секундата, спира преди да промени посоката си. Спира неподвижно във въздуха, преди да промени посоката си в обратната посока преди да тръгне, просто спира за кратко време. Същото и прави Слънцето все по-ниско, все по-ниско, все по-ниско над хоризонта. За 3 дена минава през една и съща траектория и после започва да се вдига до 21 юни, когато е най-високо над хоризонта. И
Горе-долу е ясно. И всъщност тогава е рождения ден на Христос, ама това не го пише в Библията. Тоест, това не е част от Новия Завет. Това е част от католицизма или там след католицизма всичкото, нали, и нашата църква включително, източното православна и руската църква там с двуглавия орел, като наследник на Рим, нали, руският там герб, може би го знаете, двуглавия орел, източна и западна Римска империя. Всичко това нещо е, ние сме заедно. Ние сме просто разклонени от християнството, което е тръгнало, нали, от там, кога се пада, 4 век, от император Константин. И след това, като идват вече от изток племената, те това пада Константинопол, те бягат в Русия. Защо ви разправям това нещо? Защото искам да ви кажа, че опита да се линейнизира нещо, което не е линейно, е същият като опита на змията в рая да сложи Бог във формула. Не казвам, че пазарите са Бог, просто казвам, че пазарите не може да ги знаете. Значи те са продукт на по-скоро на змията, защото ви взимат парите. Бог не ви взима парите, той си е дал сина, за да се жертва за вас, не иска вие да се жертвате с него. Но това е само ако спрете да грешите. Тоест, новия договор е спирате да грешите, приемате чужда жертва, нали, най-високата, която е възможна, спирате да грешите и това е. Изкупуването на греховете. А не циклично отново и отново. Докато църквата гледа да ви набута, като една структура, институция и така нататък, същото с университетите, същото е с другите структури, същото и с, предполагам, тези, които ви обучават как да търгувате, те искат да ви набутат в нещо линейно. Линейното успокоява. Ето сега, ако ви кажа, когато се получат 3 бара зелени, продавайте, защото следващия ще е червен. Не, няма такова нещо. Това е пълна глупост, ще загубите, но ако ви го кажа, предполагам, че известно време ще чувствате все едно, сте се надусали и просто сте мега спокойни или не знам как трябва да се чувствате, като сте се надусали, но просто се чувствате доволни. Доволни от това, че знаете нещо и край вече парите от пазарите ще ви дойдат във вашия джоб. Така, това нещо няма да се случи, ако карате линейно на нещата. Не дейте да бъдете линейни. Много е важно това нещо. Не дейте да бъдете линейни. Бъдете, възприемайте пазара като нещо нелинейно. Пазарите са хаотични, нелинейни, недетерминирани системи. Тези три термина означават, че пазарите не могат да се предсказват. А опита да ги вкарате в рамка като е, са като опита на змията да вкара Бог в рамка, в формула, в рая, когато е била, а тя е била най-умното, най-мъдрото, най-хитрото създание в рая. Значи представете си вие къде сте. Ако попитате някой лекар какво символизира змията в тяхната професия, може би не всички го знаят, но тези, които се занимават с история на медицината, предполагам, ще ви го кажат, че тя символизира мъдростта. Не е там заради отровата и за това, че отровата може да се използва за лекарство и за отрова и така нататък. Не, тя символизира мъдростта. Тоест, змията е символ на мъдростта. И така както змията имала крайни резултати, в край на краищата имала резултати на дълбоко мислещ идиот, по същият начин и била изритана от рай и учениците, барабар с учениците, по същият начин тук на земята, където е паднала, заедно с една трета от ангелите, тук на земята има, може да го срещнете това нещо. Тоест, умни хора, които са с крайни резултати на дълбоко мислещи идиоти. Те ще ви заблуждават, вие самите ще се заблуждавате, ако имате такава тенденция да станете от тези хора или да слушате такива хора. Просто ще се заблуждавате, заблуждавате, заблуждавате. Мога да ви дам един такъв пример за такъв дълбоко мислещ идиот. Без да го обиждам, разбира се, това е един автор, той се нарича Стефан Трашлиев. Той в книгите си, чел съм от всичките книги, в книгите си започва обикновено с това, че пазарите не могат да бъдат предсказвани и след като го каже това нещо,
Малко след това, там 10 страници след това, започва да говори как може да си повишите шансовете и как просто трябва да тръгнете да си повишавате яко шансовете и с една дума трябва да тръгнете пак да предсказвате, защото нищо друго не ви остава. Не, всичко ви остава друго, ако не предсказвате пазарите. Ако тръгнете предсказвате пазарите, вече нищо не ви остава като шанс. Просто трябва да сте прави. А няма как да сте прави. Дългосрочен план. Краткосрочен може да сте прави. Тъй, че много са такива, много хора може да видите. Па, така. Сега по отношение на петерните. Петерните, това са повторения. Това са някакви, знаете, съзвездията какви са. Значи на небето са виждали лебеди, виждали са скорпиони, виждали са мечки, виждали са черпаци, виждали са каруци и така нататък. Да, виждали са ги тези неща, нали? Но това е защото тогава може би не е имало хапчета, нали, против така, тези заболявания. Нали? И сега като ги има, става още по-зле. Виждаме още повече неща. Тъй, че сега виждаме още повече патерни, още повече флагчета, още повече мечо и бичо поглъщане, още повече виждаме глава и рамене, head and shoulders виждаме, още повече виждаме двойни върхове и двойни дъна. Какъвто патерн ми кажете, или по-скоро вие си кажете, и след това става нещо си, примерно след head and shoulders, следва, ако е head and shoulders нагоре, следва слизане надолу, или ако е главата гледа надолу, отива нагоре, потърсете, ще намерите два пъти повече случаи на head and shoulders, където след това става обратното на това, което ви очаквате. Два пъти повече. Просто само се разтърсете, ще ги намерите. Нали? Тоест, не дейте да търсите патерни. За цялото съществуване на пазарите нямаме два еднакви дни на пазарите. Имаме подобни дни, но два еднакви нямаме. Тъй, че ако имаме някакво повторение, това е абсолютно случайно повторение, като да кажем, примерно, едно дърво в Африка, едно дърво, друго дърво в Аляска, да се клатят за известно време с една и съща частота, в един и същи ритъм с положителна корелация. Или с отрицателна корелация. След това ще излезат, те просто нямат връзка помежду си. Тоест, патерните не правят нищо. Патерните не увличат бабичките и дядовците, пенсионерите и такива като нас, с по 100, с по 200, с по 1000, с по 10 000 долара сметки, които започваме да купуваме като ненормални, защото се водиме по патерните и пазара прави това, което ние направим. Не! Пазара не се движи от нас и никога няма да се движи. Той дори не се движи от големите играчи, защото големите играчи също трябва да си загубят парите. Разбирате ли? Всички трябва да си загубят парите. Пазара нищо не създава. Тоест, тези, които движат пазара, те трябва да вземат парите не само на вас и на мене, на всичките трябва да вземат, включително на фондовете, ако могат, разбира се. Тоест, ако можеха, щяха да им вземат парите. Защото те заемат обратната страна на залога. Тоест, нямаме петерни, нямаме повторения, ако имате са случайни, имаме теория на вероятностите, такова нещо имаме, разбира се. Като, например, колко поредни бара могат да бъдат с един и същи цвят, зелени или червени. Това е същото, като колко поредни пъти може да фърлите ези или тора. Колко поредни може да хвърлите ези или тора? Ами, шанса да ези или тора е една втора, т.е. 50%. Шанса да е два пъти подред ези и два пъти подред, или два пъти подред тора е една четвърт или 25%. Шанса да бъде три пъти подред ези или три пъти подред тора е една осма. Смятайте колко процента е една осма. Шансът да бъде 4 пъти подред е една 16-та, шансът да бъде 5 пъти подред е една 32-та, шансът да бъде 6 пъти подред е една 64-та и така нататък. Тоест средно в дългосрочен план, няма никаква гаранция, казваме средно в дългосрочен план, там хиляди и хиляди опита, бара и фърления на езитора, ще имате на всеки 64, средно, ще имате средно, казвам пак, значи може да имате за 64 хвърления и 2 пъти по 6, може да имате и 0 по 6. Разбирате ли? Тъй, че средно ще имате веднъж 6 поредни ези или 6 поредни тура.
Тоест, такива неща може да стъпиме. И нека да стъпиме на прости неща. Но това ще говорим в следващия урок, когато говорим за опорните точки. Нашите опорни точки, reference points или там каквото е, които, разбира се, от сега можем да кажем, трябва да бъдат прости. Ние сме бедни хора, ние не можем да хабиме, знаете, мозъка колко много енергия хаби, и кислород, и захари гори като ненормален, а е колко малко тежи. Нали, спрямо тялото и колко много гори. Нали, захари и кислород. Ние не можем да си позволим да имаме сложни опорни точки, сложна система, защото ще се тая. Дали е супер сложна, дали е супер проста, т.е. ние не можем, примерно, ако се опреме на миналото, ние не можем да гледаме 1500 индикатора, за да ни кажа какво да правим за бъдеще. Ние изобщо не гледаме миналото, т.е. гледаме го, но не знаем, че не можем да разчитаме на база това да дъвчеме математически по някакъв начин миналото и то да ни каже какво ще стане в бъдещето, защото системата е нелинейна. Разбирате, тя не се повтаря, няма никакия неща. Да, има някои неща, които после ще говорим, които се повтарят, като да кажем по-активни часове, по-активни сезони. Нали, сега е по-активен сезон, нали, октомври, ноември са по-активни месеци, бизнес месеци, докато да кажем през лятото, юли, август са по-скромни. Нали. Да, има такива тенденции, но в никакъв случай не можем просто да говорим за това, че има цикличност, пълна цикличност и ние всеки понеделник купуваме долари. Нали, а в петък ги продаваме, защото така зациклило по този начин. Не. Та, спасението на душата е чрез, единствено чрез вяра в Сина, по Божията милост. Разбирате ли къде е тънкостта? Значи, едните вярват, че с бачкане и с жертви и с усилия, а другите вярват, че не можете да подкупите, да му кажете какво да правите на Бог, не може да го подкупите дори с добри дела. Тоест, нищо не може да го подкупите, дори с добри дела не може да го подкупите. Да, и става чрез вяра в Сина, а по Божията милост. Само по Божията милост. Не става по друг начин. И то винаги незаслужено, между другото. До Сина се стига чрез Библията, а до Отца, там, Създателя, се стига чрез Сина. Защо не е заслужено? Защото дори свети, като да кажем свети Петър, за няколко часа три пъти са се отказали от сина. Тоест, виждаме, че не е заслужено дори при светиите. Представете, т.е. винаги е по Божията милост, то не е заслужено, чрез вяра в сина. Значи представете си за какво говорим. Нали? Т.е. представете си, ние пък къде сме. И така. Значи, до тук казахме, че е нелинейно, казахме, че църквата гледа го направи линейно, гледа да сведе сина и създателя да бъде като в Египет до слънце, т.е. гледа да направи религията календарна, нали? гледа нашата система да я направи циклична, с която ще играем да бъде, да ние да гледаме като календарно да мислиме, нали? Календарно няма да стане. Ако мислиме така, губиме пари. Счетоводителите и математиците губят пари на пазарите. Ако не го знаете това нещо, т.е. ако имате очила, много внимавайте, ако имате очила от вътрешната страна на главата, на мозъка, на съзнанието си, очила, там вече е фатално. Нали? Трябва да си ги изключите тези вътрешните очила. Защото просто не можете като счетоводител и като математик, нали, с много знание и много труд, много да спечелите. Не става, няма връзка, няма ли, причинно-следствена връзка, няма между труд положен и резултати. Няма такова нещо. Вие отивате някъде, където нищо не се произвежда. И може да станете милионер. Разбирате ли? Не може да разсъждавате като счетоводител. Не може да разсъждавате като компютър. Не може да разсъждавате като компютър. Компютърите имат резултати на дълбоко мислещи идиоти. Такива са им крайните резултати на компютрите.
Нали? Тъй, че не може да разсъждавате като господин Трашлиев. По този начин не може да разсъждавате. Просто може да разсъждавате само като дете, както пише в Библията. Може да разсъждавате само чрез да сте готови за всичко ново. Нали? Но нататък ще говорим. Нали? Все пак това е дълъг курс. Нали? Доста дълъг. Трябва да ви изкара от начина на мислене, който ви дава възможности в други области. Там, където се изисква дисциплина, линейност, знания, натрупана информация, нещата не се променят там, стоят си едни и същи. Постоянно ги упражнявате, постоянно ги затвърждавате. Тук няма два еднакви дни еднакви. Като станете специалист в евро-долара, на другия ден, нали, след като сте открити, сте вече специалист по евро-долар, на другия ден евро-долар няма нищо общо с периода, в който вие сте го наблюдавали и запомняли, описвали и са станали специалист. Нали, т.е. тук информацията вече е просто всичко става излишно от това, което сте правили. Но това не означава, че не остават възможности. Знаете, като българи в частния бизнес как е, никой не отива в частния бизнес заради гаранциите. Никой не отива заради гаранциите, в частния всички отиват заради възможностите в частния бизнес. Тъй, че за вас това е идеално, ако дори да не се занимавате с частния бизнес, или да се занимавате с частния, това е идеално да дойдете заради възможностите, не заради гаранциите. Тук не сте заради гаранции. Заради гаранциите се ходи, къде се ходи? Ходи се, става се някъде, където е много, става се полицай заради гаранциите. Ставате полицай, изпълнявате стриктно нещата, имате ранно пенсиониране, твърда заплата, строго спазвате правилата и така, въпреки че живота е нелинейен и за полицаите. И там се случват неща, които няма как да ги планирате. Не може да ги, няма гаранции в живота. Но като цяло имате професии, където нали, сте. И така, това е този урок. Ако искате, се подпишете, ако ви харесва. Харесвайте го, т.е. лайквайте го. Можете да донейтвате за развитие на канала, за техника и за такива неща. И следващият урок. Ще поговорим за. Значи до тук поговорихме как целта на структурите е да направят нещата, нашето мислене линейно. А другият урок ще поговорим за опорните точки. Той може би ще бъде малко по-нататък. Но другият, четвъртият ще бъде за опорните ни точки. Как да ги направим лесни. И може би трябва да дадем, както завършване, един филм, да кажем, по времето на Дарвин, как всичко е било, защото сме на линейност, не линейност, сега е момента да го кажем, по времето на Дарвин всичко е било верига от развитие, от видове, от еволюция. След това е дошла, там има някои липсващи видове и така нататък, но те ще се открият по-нататък, няма никакъв проблем. След това е дошла радиоактивността. В края на 19-ти, началото на 20-ти век се оказва, че и материята не е вечна, се преминава от един вид друг, разпада се, елементите се разпадат, някои са нестабилни. След това материалистите, като Ленин, даже са имали такива реакции, като трябва още да търсите по-дълбоко, да откриете къде е желязна материята и не можете да я пипнете в нашите теории, защото явно са почнали да ги обвиняват в тъпота с техните теории. След това са дошли квантовите теории. Квантов означава количествен. Квантовото е количествено, то много добре се брои и се изчислява от компютъра. Квантовото, квантовостта, а това е количество, това са като хапки, като порции. Това е квантово. Когато Айнщайн, между другото на Айнщайн, не знам дали сте му гледали докторската дисертация, тя е била да изчисли математически по вискозността на една течност, каква е масата на молекулата. Отделната молекула в на това вещество математически,
Айнщайн е бил математик и когато се опитал ефира да го вкара в формула, в математическа формула и да го обработва с математическия апарат, просто видял, че няма да стане тази работа, той не линейни, го е изключил ефира от собствените си теории. Може би Нютон, не знам дали знаете, има такава, има такива мнения, че е загубил около 20 000 долара на борсата тогава, когато те тогавашните пазари са били там източно-индийската компания, не знам какви акции са се търгували, какво е било тогава, но той е загубил, може би, държавни бонове, са се търгували английски държавни бонове в английската империя. Лондонската борса е загубил около 20 000 лири. Нютон, който е създател на калкулуса, т.е. математически апарат на калкулуса. И се е занимавал повече с алхимия, Нютон, и то кодирана, отколкото с официална физика. Не знам дали това го знаете. Книгите му са повече, това е официално, има ги, просто и да ги публикуват, нищо не мога да разберем от тях. И друго, което щях да ви кажа за линейност и нелинейност, е, че целта на всички е да ви вкарат в линейността. Тогава могат да ви използват, тогава могат да ви оценят, да ви преброят, но вие не трябва да разсъждавате така, когато става въпрос за пазарите, защото няма спечелите с линейност. Просто ще си загубите времето, усилията и парите. Добре, това е. Другия път ще говорим за опорните точки. Къде бъркат другите, къде ние не трябва да бъркаме. Какви опорни точки трябва да вземем? Общи ни трябва да нашите да бъдат прости опорни точки, а на другите ще ги оставим да работят с мозъците. Добре, да виждаме. За сега това е.